е трябвало да избухне на 1 май, но османците разбират за това и за това той избухва няколко дни по-рано, на 20 април. Нашето Средногорие може да се гордее със своите герои. Средногорието попада в 4-ти революционен окръг с център Панагюрище. Тук, в Петрич, в Смолско, в Мирково, в Каменица, цялото Средногорие е вдигнато на крак. Каменица 2 пъти е опожарявана. От Смолско има 11 човека, които са участвали в априлското въстание. В Петрич заклани 17. Това е по данни от историята, но колкото е, само Бог знае. Но колкото и да са те, показаха, че България е жива, че духа за свобода е жив и непреклонен. Искам също така да отбележа, че от Мирково е кръстоносеца в четата на Георги Бенковски, поп Неделю. Всички тези хора, дали живота си за свобода, винаги трябва да имат кътче в нашето сърце. Кътче, в което има родолюбие и жажда за свобода. Всички ние, гражданите на републиката, трябва да свеждаме глава и да почитаме паметта пред героите, дали живота си за свободата на България. Свободата не е дадено, скъпи приятели. Свободата е нещо, което се носи като огънче в дланта. Всеки трябва да се бори пламъчето да не угасне и да го занесе там, където трябва. Светилото на подобаващото се място. Нека днес да отдадем почит на тези жители от село Смолско, които дадоха живота си. Смоляни се славят с това, че най-хубавите топове са правени тука. Нека да пребъде паметта на всички, да склоним глава и ще ви помоля с едноминутно мълчание да почетем паметта на героите.